да сключите граждански брак с Елис Юлкен Ахмед. Да. Вие, кумове, семейство Незаев и Ахмед Ахмедови, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно добре и по своя воля са решили да сключат граждански брак? Да. В изпълнение на вашето желание, съгласно изискването на семейния кодекс, бе съставен акт за граждански брак номер 220 от 7 юли 2013 година. Или са? Не се нареждате да изправите спокойно. На второ място. Добре? Айде, ела. Тук на първо място. Изправи. Браво. Сведете ли вие? И на второ място. Съгласно закона и обичая и от името на кмета на община Шумен, в качеството си на длъжностно лице по гражданско състояние, обявявам гражданският брак между Елис Юлкен Ахмед и Хюдает Орхан Хюсеинов за сключен. От този момент вие сте съпруг и съпруга по собствена воля и взаимна любов. Драги съпрузи, от днес нататък вие тръгвате ръка за ръка, рамо до рамо по дългия житейски път. Извървете го до край с много обич и уважение и нете чувствата и мислите, които ви вълнуват в този тържествен момент и съпъсват през целия житейски път. В живота на всеки човек, на всяко семейство има радости и скърби, има празници и обикновени дни. Радостите, далеки те ще ви окрилят. Трудностите споделяйте. И в радост, и в тежки дни бъдете винаги заедно. Бъдете един за друг крило и опора. Укрепвайте постоянно вашето семейно щастие и не допускайте никога лошите пороци на живота, като ревността и недоверието, да го помрачават. Обичайте се силно и вярно. И нека вашата голяма обич ви дари със здрави, весели и щастливи дечица, които да огласят вашия дом. Не забравяйте и вашите родители. Родителската обич и грижа са един неизчерпаем извор. Не изгребвайте до дъно извора. Не го замърсявайте. Така вашата любов ще бъде още по-голяма, а вие ще бъдете пример за своите деца. И помнете, нека никога не пониква дори стръкче трева по пътеката към бащиния дом. Драги кумове, днес вие сте свидетели на радостта, на обичта, на щастието между Елис и Хюдает. И както сега положихте своите подписи, положете ги, когато на свят дойдат техните деца. Със своя личен и семейен опит бъдете пример за младото семейство. Скъпи младоженци, нека дните на семейния ви живот бъдат богати и светли, изпълнени с много топлина и обич до сребърната, златната и брилянтената сватба. Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за честност, вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е образ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява с очите си. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край вашият стремеж един към друг. Слагай лява, дясно, както се вижда. И да, ще я сложиш. Правилно. Да знам, а за пръв път Айде, наляво. Следен.
красива, е така. Бъдете силни с вашите любими, бъдете искрени един към друг и си вярвайте. Но най-важното е да се обичате, защото само любовта побеждава лошата дума, пресушава сълзи и променя света. А сега за всичко красиво, всичко прекрасно, което ви предстои, ние тук ви казваме на здраве. Чукнете се, пинете, целунете се смело. А обичате трудното, добре? Браво на момчета! Да подсладим шампанското целувка, да? От векове жената е била пазителка, крепителка на здравието в българското семейство и, връчвайки ви документите за граждански брак, ви пожелавам да продължите тази хубава традиция. Желаем да остареете заедно. И кажи първо на Елис честито. Кажи на Елис честито. Така. Браво, Рожичко. Айде кажи и на къде. Така. Така. И застани до тази, Рожичко. Браво на детето. Комата, хайде да ви помолям, вие да минете и да ги поздравите. Чакайте малко кръстник бързаш. Там. Там. Отворът ти е там, кръстник, там ще стоиш. Айде, елате двамата насам. Или се завърти се насам, или ще насам. Стоп, къде е тук? С лицето, Честите ви радост. Честите радости на вас. Честите и на вас. Честите и на вас. Ние сме пред вашите родители. Те днес ви благославят за щастлив семейен живот и имат право първи да ви поздравят. А вие да им благодарите за грижите, вниманието, обичта, топлината. А вие, мили родители, предайте вашия житейски опит, натрупан с годините, вашата мъдрост. Помагайте им. Те имат нужда от това. Днес, освен че се здобихте с удостоверението за граждански брак, всеки един от вас вече има по-още родители. Родителите на своя съпруг и съпруга. Обичайте ги като свои, както и те ще ви приемат като свои деца. И може би точно тук е момента да кажа, искам да ви пожелая всичко онова добро, всичко онова хубаво, което вие сте видели във вашите семейства, при вашите родители, като поведение, като отношение, да пренесете във вашето ново семейство, за да има вие на какво да учите вашите деца и внуци. Елис, ела, миличка, и започни тати, мама, тати, ти знаеш как. Шардо, да. Няма. Hepsini dışarı çıkarıyoruz. İşimizdeyiz yani. Обърни се с лице към вратата. Така. Къде е? Я започни от оня край. Щастие, бури и в радост, ласкава и нежната Елис, къде смел после се да брани, капитан на кораба семеен. Се прекусите, когато домът ви се напълни с деца и внуци, припомнете се с този хубав, горещ, юлски ден, дата 7/7. Погледнете се в очите и се кажете, щастливи сме, че бяхме заедно.
Един мъдрец беше казал, че в градините на любовта няма сезони. Няма пролет и лято. Няма есен и зима. Има вечно щастие. Аз ви го желая от сърце. Казах щастие и ми се ще да продължа. Искаме и тези светлинки в очичките, които ги имате, да ги запазите и напред в годините. Така както сте рамо до рамо, така да вървите и напред. Защото ние, родените преди вас, доста знаем, че много по-лесно се преодоляват трудностите, когато имаш точното рамо до себе си, а споделената радост с любимия човек, тя просто е двойна, тройна. Ще ми се да ви пожелая във вашия съвместен живот много щастие, много красиви мигове, много хармония, търпение, доверие. Защото ако питате бабите и дядовците вашите или там край вас, те точно това ще ви кажат. Доверие и търпение. Ще ми се да завърша с думите на поета, защото може би аз няма да мога да го кажа толкова красиво. Всеки ден в дома ви нека има светлина. Нека огънят не стихва. Нека смеят се деца. Нека всяка дума, поглед, жест да бъдат благослов. Запазете в душите си истинската си любов. Желая ви го от сърце. На вас, мили гости, ми се ще да кажа, вижте ги, как да не им се радва човек. Влюбени, красиви, щастливи, истински гълъбчета. Те избраха именно вас и между всички свои роднини, близки приятели да споделите техния празник. Рождения ден на семейството. Останете до тях и в хубавите им, и в трудните им дни. Те просто го заслужават. Юдеш, ще я носиш ли? И цял живот? Ма я по-високо? Да. Evet, evet. Geri gidiyorsun. Anne babaya evet.
Hadi.